Айде, 3-4. Краси става хубава. Сещаш ли се? Оп, чакай, така е по-хубаво. Качето Евродиеца мацаше и така много. Значи твоето червило, дето ги купих ли две еднакви, свърши ли го? Не го знам къде. Аз пък моето през лятото не можех да го слагам, защото си смених цвета на косата и днеска си го извадих и вече ми ходи идеално. Ще го намеря аз. Все някога. Това се беше много хубаво и много качествено. Чакай да ти кажа на здрави. Сега си се оглеждала за тази закъсняваща кокошка. Нека да чуй какво си говорим за нея. Ти се цапаш ли ме шукаш на мене? Жълта лимонада. На здрави. Чакай така по-хубаво на здрави. Жива и здрава. Сега ще махна тия кокошки. Сега ще правим снимки на заведението. Да, ние много хубаво. И минава много хубаво дим от твоята цигара. Винаги. Айде давам малко. Правим реклама на Хепи в момента. Чакай. Така. На здраве, бе, Руми. На здраве. На здраве. Ям, какво ям? О, хубави български доматки и краставички и сиренце. Обичам сиренце. Ям пиперка. Чакай сега да снимам аз и насам. Хепи. Час. Имаме и часовник. Сега да се документира там. Какво? Да. Да.